Когато говорим за образование, всъщност задаваме най-важния въпрос. В каква страна искаме да живеем? България е сред държавите с най-големи образователни неравенства в света. 150 000 младежи между 15 и 29 годишна възраст нито учат, нито работят. Над половината от 15 годишните ученици у нас са функционално неграмотни. Над половината. Какви последици си представяме, че ще има това за обществото след 15-20 години? Тези резултати всъщност са наши, а не на децата. Това е наш общ провал като общество. Ние сякаш сме се отказали от това да направим най-важната инвестиция – тази в образованието. Всички тези сфери, от програмите за облегчаване на младежката безработица до задържането на младите хора в образованието, са предмет на законодателство, което минава през Европарламента. Това е и една от каузите, за които ще работя като млад човек и като евродепутат.